за вашето добро настроение. Също ще се погрижат солистките на музикална формация Скорчили плюс Анна Чукоева и Биляна Кокова. Те директно отиват. Благодарим ви, каним всички на следващото право българско кръшно хоро. Здравей, здравей, видях се с сестра.
Кати! Жива здрава! Успехо! Хопена! Здрасти! Честит празник на всички! Честит празник!
днеска. Доктора ми каза ли вече да ми пиеш? Доктор, много да за лека можеш да пиеш две пилища и две кюфтета. И три кюфтета. Айде, добре, ще трябва да слушаш доктора, че така е. Да, да, аз ги знам тя, който ми каже. Честит празник на всички, момичета и момчета. Да сте живи и здрави. Да сте живи и здрави. Вие сте лични попенци тогава. Здравейте всички! Как сте? Лични попенци, нали сте лични попенци? Честито! Коя е тая хубава? Мерси!
Дарина Бир...